И здравейте хора, това съм аз, Мрепик Мини, днес играем в Warcraft Quake. И сега да видим в коя арена да влезем. Аз. Пяхачна. Аз го бятос. Дето бака ти си баси та бака. И тук сега нищо, нали съм на първо място. Това е важното. Къде са ти? Тук да се кача тук. Тук трябва да са. Майко. Много яко. Много бе. Аре, майко. Благодаря. Майко. Аре! Аз го стрелям, то човека неподвижен. И не умира. Какво да кажа? Офаре, то с ма кара да слизам. Хет. Откъде? Благодаря. Благодаря ви за първото място. Айде и ти умирай. Грозен. Те с тим ли са? Те се убиват. Майко, те са тим. Умри. Аз пак се връщам. Ще извърна първо място. Ще се върна. Лема. Майко.
И нищо. Айде. Не е толкова важно. И тука... Аре, то само долу има хора. Мрие! Мрите! Точно секундата убива, какво да ти кажа. А, така е, хакер. Хакерче. Пак ще играем един рунд, да видим за късмет. Майко. Това веднага започнахме, де по-хубаво. Това сме ми един от любимите. Аре, много бързо победиха. Аз влизам и то веднага. Ама, то си има златна. И как не е по... диамантена? Даймонд. А, и аз вече имам. Имаш 100, нали? Не. А, дървена. Дървена, нали? Да. И... да, но... добре. Лага хлад. Да, сега има... А! Осемнайсет, 17, 16, 15, 14, 13, 10, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Аре! Fuck you! Убих Даймонд. С Даймонд беше и го убих. Ето пак. Ninja Pro. Много скъпи. Умирай. По-хубаво. Ай, умирай. Арбе. Майко. Пас зареди е много по-добър. Хайде, майса. На второ място. Той изляза този. О, хванахта! То са златно? Не е със златната. Ето го Ninja Pro! Ninja Pro! Аре, то с... да не бях скачал. Аре, мане се, Ninja Pro! Аре! Fuck you, Ninja Pro! Ай, то ли може да се убие хакерчето? Малкото хакерчето. Майко! Ето го Ninja Pro. Убих го. Аре! Бях на второ място. Аз съм на второ място. Аз съм на второ място. What the fuck? Yeah.
Още става да се купя. Нищо. Дайте да изиграем една последничка игра и... толкова. Манца е! Тази арена искам да играя. 5, 4, 3, 2, 1, започваме. Пак в същата арена. Ninja Pro любих. Да, Ninja Pro. Ама... Не, заприличаме на Уейтсън, но не е Уейтсън. Майко! Седрико. Аз съм на трето място. Браво на мен. Дабъл кил. Нищо. Ако е... Нали направи дабъл кил. Кил. Аре, как нали я застрел... Нали го застреля каквото и да е, момиче или момче, не ме интересува. Застрелях го, застрелях я, едно и също. Сам че в женски род. Fuck you! Умирай. Аре. Ninja Pro много скапили. Shit. Добре. Не. Прибавай до бараката ми. Че имам оръжие. Готово. Айде. Някой... Нищо. Убий го. Мъсти се, ама айде нищо. Сега е от тук... се скача, да. Благодаря ти. Я... те с май не се бият. Май те с... Добре. Не мога взел още 3 кила и айде. Are you dead? Айде. Аре, откарата бя. Дете я убиха.
Само трето място. Още ли са? Не. Бати, колко струва за стон това? Много добре. Не знам, скъпи са. И това бе всичко от мен, хора. Благодаря, че ме гледахте и до скоро.